реформаторския блок. Министрите на реформаторския блок са по-големи гербачи от гербачите. Не са направили една крачка извън Петолиния. Когато преди една седмица Бойко Борисов каза: какво става тук, бе? Ще ходим ли на предсрочни избори? Който е за предсрочни избори и няма да подкрепя правителството, да видим какво ще правим ние. И какво се получи? Първите скочиха като болонки патриотите. Те били за правителството, има си хас. Като сте във всички агенции по квота, във всички важни обществени поръчки и в по-ниските нива на администрация. Как ще изпуснете вие той черпак наказание? Няма такава опасност. Реформаторите са от 5 партии в реформаторския блок, ДСБ били алтернатива. На кого? На кого? Що не се откажете от местата, които заемат? Що не започнете да оспорвате решенията, които се вземат в държавата? И каква алтернатива е дори Радан Кънев, който лятото предлагаше Бойко Борисов да бъде общ кандидат на десницата за президент. Срещам го на Витошка, понеже сме съседи по офис. Ами казвам: Радане, нали щяхме да бъдем срещу мутрите и мафията? Аз идвах на вашия конгрес, виждам аудиторията, много жива, много ангажирана с тази работа, мутрите и мафията да бъдат отстранени. Как ти с мутрите и мафията ще правиш общ кандидат за президент? Познайте дали ми отговори нещо. То било в името на десницата. Ма тая десница, тя не е сама за себе си, тя съществува за хората. Заради хората, заради някакви техни потребности. Иначе как ще стане това? Не е формален въпрос, кой в кой отбор да се запише. Дет се казва: не е прието един играч да играе единия сезон в Левски, другия в ЦСК. И арбитката не го приема за нормално. А те приемат за нормално всичко. И партиите имат условно предназначение. По времето на ГЕРБ се възприе нещо нечувано в световната политика. Парламентарна група да има партия, която не е участвала в изборите. Олигарха Ковачки присвои на Бареков политическата фракция и я кръсти БДЦ. Той не е участвал в изборите, той просто открадна на Бареков парламентарната група. А Бареков се изсули в Брюксел, след като похарчи 45 милиона за едни евроизбори в КТБ. Това нещо къде го има, в коя страна и какво следва от това? Никой не се замисля. С лекота, Бареков е алтернатива. На кого е алтернатива? Никой ли не видя тия автобуси, които кръстосват в България с едни и същи хора? И да се возиш в автобуса 50 лева, 30 лева, 40 лева, 20 лева. И никой не пита откъде са тия пари, кой го дава, кой ще ги връща, какво се плаща с тях. Като повсеместно заболяване в търсене на поредния спасител. Къде е сега БДЦ? Подкрепя АБВ. Защото и АБВ били алтернатива. На какво били алтернатива АБВ? Първо да влезем в правителството, защото сме какви? Алтернатива. Ивайло Калфин да стане вице-премиер, да направи пенсионна реформа, според която ние ще умрем преди да се пенсионираме, да подкрепят вземането на 16 милиарда заем, като изиграете един театър, че Първанов нищо не знае за това. И накрая какво? Да излезем от правителството, защото смятаме, че в момента Корнелия Нинова е взела връх в БСП и ние можем да я яхнем. Да, обаче на този клон, които желаят да яхнат Корнелия Нинова, има много маймуни. И не стига място за Ивайло Калфин и Георги Първанов. То всъщност за Ивайло Калфин няма нужда да има място. Той винаги е бил чиновник и съветник. И има последна инстанция там на всички решения. Тя се казва Георги Първанов. Така че, помислете си, искате ли да избирате за президент Георги Първанов за трети мандат. Защото това означава избора на Калфин. Много съм му била революционна. Извинявайте, обаче няма нищо революционно в това да установих, че държавните институции не работят и че има проблем в държавата, който трябва да бъде решен. И той понякога трябва да бъде решен с лекарства, понякога с скалпел. Но все едно трябва да бъдеш готов и за едното и за другото. Иначе какво революционно има в това? Само да се седим по столовите да вземем заплатите не е